Тия бокуци няма да ебат повече. Това е начукаха се за цял живот. А там нататък да умират със смъртни присъди. Всичките лайна. Със смъртни присъди трябва да умрат. Секса им приключи. Вещи столи на кисела лайното няма да ебе повече, защото е със смъртна присъда. Незабавно, ако ние умъртвят, аз ще я убия. Дарина Георгиева на Петър Марчев е със смъртна присъда. Лайното. Дарина Георгиева лайното е със смъртна присъда. Незабавно, ако ние умъртвят, аз ще я убия. Йордан Николов, Ана и на вещицата, копелята също са лайна и те са със смъртни присъди и те трябва да умрат. На Йордан Николов копелето му, Нина, и той е със смъртна присъда. Че и жена му и той, и Йордан Николов и Симона Николова са смъртни присъди. Те лайна задължително трябва да ги умъртвят, защото са смъртни присъди нямат право на абсолютно никакъв секс. Жените трябва да ги вкарат в Сливенския затвор с доживотна присъда, мъжете трябва да ги вкарат в Беленския затвор с доживотна присъда. Това е единствения вариант за тях, защото не могат да спрат да убиват. Трябва да умрат задължително. Тия дълнопробни измити. Колкото по-бързо ги умъртвят, толкова по-добре. Секса им приключи. Оттам нататък смърт. Умъртвяване и смърт. И в гробища. Там е място. Мястото им на тия бокулци. Пълни бокулци. Вещи Сталина кисела лайното е със смъртна присъда. Незабавно, ако ние умъртвят, аз ще убия. И копелите й, и те са със смъртни присъди. И те трябва да умрат. Ако незабавно не ги умъртвят, аз ще ги убия. Нямат право пък на абсолютно никакъв секс. Те бокуци са задължително със смъртни присъди и трябва да умрат. Ако не, аз ще ги убия. Няма да ми мигне окото. С огромно удоволствие ще ги убия. Отдавна чакам този момент. Защото те ме убиват. Затова и аз ще ги убия. Със смъртни присъди. Ако незабавно не ги умъртвят, аз ще ги убия. Секса им приключи.
Тия буклуци задължително трябва да умрат. Майка ми и задължително и тя трябва да умре. Тя е болна от параноидна шизофрения. Като продавахме билети за футболния матч в бюроя Локо Пловдив, като бях 12 клас, на всички връщаше по 50 лева. Те й дават 3 лева или там някаква друга сума. Точни или неточни пари, 3 лева беше билета. На всички им даваше и им връщаше по 50 лева. Защото са паникьосвала и не можела да работи с пари. Работа с пари не можела да работи. Свикнала е само по цял ден да сере и да се подмива. И освен това, от най-малко толкова е тъпа, че цял месец беше пращала SMS всеки ден по 20 SMS в продължение на цял месец. 600 лева даде за някакви игри. Цялата си заплата толкова колкото изкарваше тогава и я даде, защото можело да спечели. Толкова е тъпа. Не може да сметне какъв е шанса да спечели. Тя изобщо не може да мисли, не може да смята. Елементарни сметки с числа не може да прави. Толкова е просто този буклук. Отдавна трябваше да е мъртва. Безмозъчен идиот. Цял живот на нищо не се е научила, нищо не може да прави. От работата си нищо не разбира, от нищо не се интересува, нищо не може. От работа си една схема не може да разчете. Цял живот го учи и го работи и не може една схема да разчете. Толкова е тъпа, че държи бушона си без предпазител 13 години. За собствения контакт, дето е до дивана й. Място, където спи. И по всяко време през тия 13 години можела да умре. Защото просто е безмозъчна. Безмозъчен идиот, който не може да мисли, не може да смята. Не може да събира и изважда като хората. Като й дадат пари и не мисли. Като плаща нещо и не мисли. Всеки може да я измами. Като влезе в магазина и да я измами, да й даде някаква друга сума. Или да я измами и излъже за пари. Защото тя не може да мисли. И затова абсолютно всеки може да я измами. Затова тя избягва да работа с пари. Защото знае, че не може да смята. Елементарни сметки не може да прави. Защото е безмозъчна. И судоко не може да играе. Логически игри не може да играе. Тя изобщо не може да мисли. Изобщо за нищо не става този буклук. И вещи стояли на кисела и тя е същия буклук като нея. Даже е още по-зле и от нея. Тя е злобна, алчна, завистлива, умствена изостанала, защото прията е по втория начин в икономическия техникум Стара Загора, без изпит, като недъгава. Като недъгава се е приели, защото не става за нищо. Пълен буклук. После през 2 седмици, по 1 седмица е давал фалшиви болнични, защото не е можел да усвои материала. Това означава, че е бавно развиваща. Не може да усвоява материал, който и преподават преподавателите. Другите съученици разбират какво им се говори. Тя, когато и говорят, когато гледа, нищо не може да усвоява. Освен това е умствено изостанал, защото не може да помни. И слабоумна, защото не може да помни, не може да възприема информация, не може да помни, също така не може и да мисли, затова е слабоумна. Гламава, разчита някой да свърши нейната работа, защото тя за нищо не става. Тя е пълен буклук. Некадърник.